вашата оценка за мерките, които бяха взети както в Плевен, така и в цялата страна? Първо, без съмнение сме изправени пред сериозно предизвикателство. Като общество, като икономика, като социален живот. Аз съм убеден, че имаме и капацитета, и силите да се справим с солидарните усилия на всички. Разработени са мерки, дадени са указания от Националния оперативен щаб, но изключително важно и тук е голямото предизвикателство тези мерки да се претворят в реалния живот. Затова огромното натоварване е върху общините. Да намерят баланс. От една страна да запазим общественото здраве чрез редица мерки, включително и ограничителни, от друга страна в никакъв случай да не допуснем парализа на икономиката, на обществения живот. Мога да дам пример, че община Плевен полага всички необходими усилия, мобилизиран е целият медицински потенциал на общината, включително медицинският университет. Вземат се съответните мерки. Много е важно да няма прекъсване и в производствената дейност. Ето тук сме в едно изключително високо технологично предприятие, гордо за българската икономика, където ръководството успява, и това го видях на място, да вземе мерки за повишаване на санитарните изисквания и да не допусне прекъсване на производствения процес. А достатъчно ли са мерките, които се вземат в страната? Мерките са ясни. Според мен не трябва политиците да се правят на лекари и обратното. Трябва да се изпълняват указанията на Националния оперативен щаб. Те са ясни, но държавата трябва да подпомага всячески, ресурсно, с всички възможни ресурси и потенциал, който има, така че да се справим. Много е важно, и това се обръщам към всички сънародници, самодисциплината, самосъзнанието, максимално ограничаване на контактите, грижа за възрастните хора. Те са потенциално най-уязвимите. Нека се грижим за нашите бащи и майки, баби и дядовци, да подпомагаме тяхното ежедневно битие, така че да ги разтоварим от всевъзможни излизания, пътувания. И нещо много важно, общественото здраве започва от грижата за медицинския персонал. Те са в момента хората, които трябва и ще ни изведат от тази криза. Трябва към тях да има цялостното държавно внимание, като мотивация, оборудване, подготовка, квалификация, условия на труд. Това трябва да бъде постоянен ангажимент на държавата, не да чакаме да дойде криза, и тогава да мислим в какво състояние са нашите здравни работници. Страната ни посрещна ли готова това предизвикателство? И по-конкретно, ако може в цифри, колко легла, има ли достатъчно лекарски персонал? Дали България е адекватна, дали е закъсняла, аз мисля тези неща да ги обсъждаме след като премени този пик на кризата. Разбира се, че има винаги какво да се желае повече. Да, по време на криза, тогава да се шият предпазни облекла, не е най-удачният момент, нали така. Но сега в момента е най-важно мобилизация на всички институции, на цялото общество, солидарност, единство, дисциплина. Това е начинът. За да не стигаме до други държави, където има пълна парализа вече на обществен живот, на икономиката. Нали се представяте, ако допуснем това да се случи при нас, какви ще бъдат последствия?